Здравейте всички, аз съм Нано Брейкс от BG Gaming и не започвам survival на Skyblock. То така, че трябва да се направим... Не, ще трябва да се направим, ами трябва да направим. Да, само това. Да се съберем от дърт. Така. Доста интересен е, мапа е доста интересен, честно да ви кажа. Ако искате ми, всеки епизод ще избирам гост от коментарите. Пишете си скайпа в коментарите или на лично съобщение. И ако пишете лично съобщение, ми пишете защо. Негодателството сказва, не знам, не същите. Става една така обърквация. Епизодите в нашия сервер ще бъдат качени, не знам кога, но вече съм започнал да правя страничка, където загражда местенцето, което ще е нещо като село. О, тук имаме даже грасблок. Който грасблок, ако ще чупим, няма да мога да ни расте грас по дърта. И ще сме прецакани. Тук също така ще оставим пак като на грас, който не да расте грас. Ето тук една фрейдера. Ще няма да ще дадам раз блок. Извинете ме. Ама съм малко болен. Кихам, кашлям. Не, също не съм кашлял, но много гадно кихам. Сега ще се върна. Така, тук съм, върнах се. На скайблока дигам 80 фпс, гледам. Кой ме пука. Почти един стак дърт забрахме. Сега ще си направим един кабалстон генератор. Генератор. Който ще да направим, Това си е проблема, ама чайте. Първо да берем това дърце. Дръци. Ох. Да. Това за малко да падне. Само аз да не падна, че гледам с някакъв пара. Това ще вам един дърт. И сега се моля да не падне с плин. Значи тази поредица ще е доста големичка, докато направим цял град на този скайблок. Хубаво, едно 20-30 епизода и повече може. Сигурно. А! Не! Мадафака! Мадафака! Не! О боже, бе! Тоби, кога да се разпална? Аз някакъв се разпална, аз нямам неща, мамка. Добре, защо не става мамката идея? Сигурен бях, че така ще стане, ама... Аре, бе! Така, един момент, къде... Окей. Саш, читим като магната раси. Добре. Айс. Окей, замислим. Айс, че е една лавичка. Дърт един стък. Това е горе. Дръвца. Дръвца сега ще се взема. Вие бъл майка. Вие бъл как сте го направили. То ще имам малко. Ай, десен дръвца. Съжалявам, че малко така стана. И сега започваме, ще има някакъв стан генератор. Това е бъл майка. Дъп. Тук малко неща е от моя страна.
Tu cosane, ISO, tu cosane, o altro, tu capisci, non ci può essere. Ok. Super, само си вземаш ученици. Той е купарния или... купарния във валата или аз са купарна плата със самолюбион. Така че ще тук. Ясно, само всички глупости. И най-важното, ще посъдя още едно дръвце. Тук. О, още не са пълни. Но добра. Тук ще го посъдим. И сега ще направим една кирка. Аз ще работим с всички гърмо, защото съм готини. Добра. И започваме да... Пенка с армата е на линия. Добре, вахти. Скайп името, човече. Пенка с армата. Такова не съм виждал до сега. Също направя... Какво ще си направя сега? Ще направя кирка. Вампир се, ако ми брадва нещо друго. Сега се ръкава в долу и ще слезна долу. Ще направя още един етаж отдолу. Окей. Okay. Сега ще слезна долу, само да оставя саплинга. И тия дръвца. Слизам долу да правя втори етаж. Тош. О, какво правя? Какво правя със живота си? Боже, не, не, не. Сега се ударя като пълния бунак. Чувате ли ми спейса? Добре, нищо не правя. Се самоубия се. Бах си май. Някаква глупост ще правя сега, но каква ще е, не понимаю. Как да не ги хвърлите дейте на втори етаж, е така, като съм сам да не го. Yes, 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 мадафака! Така, сега ще ми трябва кабел в тон, най-важното. О, фака е! Доста трудно ще стане тази работа, но поне това ще заслужава. Ще трябва към тук. Хайде да изхъбим тази дървена кирка. Добре, толкова се върши и стигна. Тихо е. Телефона ми получава контракции. Ей, така. Така, сега ще видите каква е идеята ми. Така, обаче. Обаче, ще падна мамка му, бе. Мамка ти, бе. Ей, това тук сега ще помахне. Защото не ми трябва. Окей, и тук ще пада водичката и сега ще видите как ще го направим. О, колко съм креативен, колко съм креативен. А! Че право е още едно дърво порасне. Ела тук сега пенчо да та заколим. О, бъгър. Пенчо още заколява, е, маляк. Да си видя маляк. Окей. И като цяло мен е тъпо да игра в сърва, като някоя практика. Не, тъпо тако си. Сам се скихам. Суполите ми ще хвана отнак в компютера. Да си не хвана.
Deci mine le pot toată că vor cum pe treaba. Ne. Oh. Oh yeah. Tu cu știu spăsi i sapling i cobblestone, tu tot sapling ai de pare. Da, ți-am zis, am zis că din sapling e mai mare. Să 100% și pare că da. Ne, motherfucker! Боже, боже, боже. Колко съм тъп. И хем знам какво ще стане с моя късмет, дето имам. Нещо да съм късметлия, е едно топ. Какво на Макдоналдс си взем по няколко Биг Мак минута. Не че ги ям да, ама винаги варя чаши, които вече са прашиха. Сега ще видите как ще направим втория етаж. Доста креативни чушки да ги. Тази вода, обаче не знам защо тук че е така. Това ще е малък проблем. Плавя, че няма да пичам. А, така. А, супер! Супер! Е, това ми трябваше. Е, това беше. Супер! Уникално! И сега ако се останем тука долу, знаете ли как кефшиме? Их, верно ли падна под това? Йее, мадафака! Това ми трябваше. Просто... Това ми беше идеята. Тук имаме игра с блокове, гледам. И пак че да лайка. Сега слизаме на долния етаж. Добре, пак да. Обаче сега, тук ще трябва, като го направя цялото, да направя там стени глупости. Трябва да се направи така, че да може да се пада като температурата из вода. Обаче мисля да маркирам. Да тече само на там. Да пък по-добре само на там. Да. Нещо такова ще измислим. Сега ще направя нещо отгоре на острова. Не, островчето ще ни отдолу, отгоре само да ще ни кабли в комбинатора, който може и по-натам да го пренесем долу. Мадафака. Следващия епизод ще правим главно долу острова. Това беше за първи епизод. Чаквайте следващия епизод скоро, следващия епизод ще съм подготвен с Кабълтон, ще е интересно. И айди, чао!